Първо трябва да са... Тук през лампички и песни пеят. Ама сега на тая учат. Залюбила Василка, ма те са няколко... Не, той други песни не се учат. Ма тя Златка ги учи няколко жени, защото те не са от нашото село. И едната от нашото село, ма те са вързани. Като така, ако са мъже, са вързани с черен конец за ходят. Давай да. Какво искаш? Каквото искаш ти. Ма толкова бързо, чакай малко аз първо да се концентрирам. Добре да концентрирай се, некой да те кара да бързаш. Защото ти почна да гледам го това Свети отгоре ми... Ама Свети, то не те изпотява. То да записва. Не, пак ли ме записва? Непрекъснато. И От като сутрин до вечер. И като приказваме. Чакайте, така песните не стават, Димка, притвори малко. Притвори малко. Що много хубаво. Абе, на мен ми стана ладно на газето. Да, която ти харесва на тебе, която ти е кеф. Което ми е кеф иначе. Така. Иначе. И може и по-лека. Да, може и една по-лека. Айде, дай една по-лека. Прочул се в странче планина, че има тур две дрожени. И двете в една станали, Тодор им стана войвода. Лошев се човек намери, та дружината предаде. Половината ги пръснали, половината ги избили. Потено дърво лежеше ранен младият войвода, а на дървото имеше едно малко пиленце. Едно малко пиленце, пиле зумбюле. Тодор пиленце думаше, пиле зумбюле. Да фракнеш холам, да фракнеш из тая странче планина. И да ми холам, ти речеш на моята верна дружина, че пак ще да ги разведа из тая странче планина. Така. На здраве са. Тук само две-три думи обърках. Няма значение. Защото не е точно казано, на здраве. Нали няма го пускаш това нещо?